Вече шеста неделя си говорим за промяната, която искаме да видим в живота си. Как да победим изкушенията, как да се справим с тези области от нашия живот, за които ни е толкова трудно да се променим. И в тези шест недели, включително с тази, говорихме толкова важни и основни принципни библейски истини, които когато приложиш, ще променят живота ти. Говорихме се за това, че всъщност ние не можем да променим себе си. Ако говорим да бъдем като Исус, ние не можем да станем като Исус. И всъщност това е дело, което само самия Бог може да извърши в нас. Всички сме се опитвали, всички сме си казвали, ще се постарая повече, ще приложа повече воля. Обаче това трябва кратковременно и после пак се връщаме в стария си начин на живот. И всъщност това, което Бог ни казва е, че ти не можеш ти не можеш, но аз мога в Теб. И че тайната на промяната започва от тогава, когато се вкореним в Исус, когато се научим да пребъдваме в Исус и да се вкореним точно както лозата е вкоренена и от лозата излизат листата, плодовете. И ние искаме да имаме плодовете, но за да имаме тези плодове, ние трябва да сме вкоренени в Бог. И когато сме вкоренени в Бог, тогава Той започва да ни променя. Тогава Той започва да изгражда в нас характера. И говорихме, че Бог постоянно работи къде? Къде? Къде работи в нас? В нас, да. Къде работи Бог? Вътре в нас. И Той иска да ни обновява. Библията говори за този процес на обновяване. И обновяването означава. Да съблечеш старото, което означава да премахнеш лъжите, които те провалят, да премахнеш тези неща, които спъват живота ти, които разрушават живота ти. И втория, второто действие, което трябва да направиш, за да се случи обновяването, е да облечеш новата дреха. Тоест, изхвърляш лъжите и прегръщаш истината. Прегръщаш лъжите. И прегръщаш Божието Слово. Защото когато прегърнеш Божието Слово, когато започнеш да изпълваш себе си с истините на Божието Слово, те започват да произвеждат христоподобен характер в теб. И Божието Слово започва да прави това в теб, което ти не си способен да направиш. И миналия път много говорихме за този процес и ви обещах, че тази вечер. Ще завършим и ще ви дам арсенал, ще ви дам патрони, ще ви дам истини, които може да приложите, да изповядате и да използвате във вашия живот, за да може този процес на промяна да се случва. Всички, които влязохте, получихте ли от тези листи с стиховете от Божието Слово? Окей. Okay. Има ли някой, който няма да си вдигне ръката, ще му даде някой разпоредител? Окей, okay, всички, имате чудесно. А, там отзад един човек няма, може да му занесете. А всички, които ни гледате онлайн, точно в момента ще бъде пуснат един линк в коментарите. И когато натиснете този линк, ще можете да си изтеглите всички тези стихове, за които ще говорим днес и които може да използвате в живота си. Това ще бъдат вашите патрони, куршуми. Това ще бъде вашето оръжие, с което може да се справяте. Окей, okay, нека да отворим тогава на Йоан 8 глава. Йоан, 8 глава и ще погледнем един пасаж, който а, вече сме споменавали. Но тук Исус а, говори за неща, които коментираме през последните недели. И Той обяснява на Своите слушатели, които са били предимно евреи, юдеи, те са Му а, вярвали. Той е говорил на тях какво могат да очакват от Него. Предсказал е смъртта си, предсказал и е възкресението си и докато говори, Исус се обръща към тях и им казва едни думи, които ние днес много, много често сме чували и са много добре познати. И в тези дум, думи има толкова истина, че само върху тях можем да говорим няколко недели. Но Исус казва следните думи в Йоан 8 глава 31 стих. И Исус започна да говори на юдеите, които бяха повярвали в Него. И Той им казва. Ако продължите да спазвате моето учение, друг превод казва да пребъдвате в моето слово, нали си говорихме за тази дума, да пребъдваме. Ако продължите да пребъдвате в моето слово, вие наистина сте мои ученици. Тоест, той им казва, искате ли да бъдете мои ученици? Ето как това се случва. Трябва да се научите да пребъдвате в мен. Да живеете в моето слово. Да приемете това слово в себе си, да, да влиза във вашите умове, да влиза във вашия живот, да живеете според моето слово. И ако ме следвате по този начин, аз ще променя живота ви. И сега чуйте обещанието в 32 стих. Тогава ще познаете истината и истината ще ви освободи. Тогава ще познаете истината и истината ще ви освободи. И това е толкова семпло, че понякога дори го пренебрегваме, като го четем. Но тук Исус казва, че ключа към трайната промяна в живота е да се изпълваш и да живееш, да обитаваш, да пребъдваш в Божието Слово. И когато ти се срещнеш с Словото на Бог, което е истина, резултата от това ще е свобода. Тогава ще познаете истината и истината ще ви освободи. Знаете ли понякога какво правим несъзнателно? Понякога вярваме, че ключа към промяната е да посещаваш църква. Ако посещаваш църква достатъчно, си мислим, а след време ще се променя. Но идваш отново и отново и отново на църква и може из години да идваш, обаче пак да не се променеш. И ти идваш и не се променеш. Жена ти идва и не се променя. Децата ти ги по профилактично на църква и те пак не се променят. И се чудиш защо нищо не се получава. И идваш години и нищо не се променя. Или много малко се променя. Но знаете ли, че никъде в Библията не е писано, че посещаването на църквата е ключа към промяна. Всъщност израза ходя на църква, или посещавам църква, го няма в Библията. Защото църквата си ти. Същност осъзнаваш ли, че всяка неделя ти не ходиш на църква. А всяка неделя църквата се събира. Ти и аз съставляваме църквата, ние сме църквата. Не е сградата, не е институцията, не е организацията, а е църквата хората, които вярват в Исус Христос. И Библията никъде не е описана връзка между посещаване на някакъв храм или на някакво събиране и промяна. И за това може да видите хора, които дълго време ходят на църква, обаче в момента в който излязат от сградата, те живеят живота си, сякаш никога не са чували за Бог. Сякаш са поредният човек, който живее в света. И Исус е много ясен. Искаш ли да бъдеш свободен? Искаш ли да се справиш с твоя гняв, с похота, с материализма, злобата, с зависта, с неспособността си да разбираш хора, които са различни от тебе? Искаш ли да си свободен? Той казва, много е просто. Това не става с хори на църква, това не става с о, аз ще се Напълна повече. О, аз ще се постарая повече. Аз ще опитам отново, отново. Не, не, не. Това става като познаеш истината. Когато се научиш да живееш и да обитаваш в тази истина и да изпълваш ума си с тази истина и някъде по пътя, защото това е процес. Някъде в този процес ти ще, ще запознаваш с тази истина и ще научаваш повече от тази истина. И, и тогава точно тази истина, а не твоето посвещение, а не твоите опити, а не твоя, а, а, твоите църковни посещения, но истината, която познаваш, ще те направи свободен. И апостол Павел казва, че промяната в нас се случва, когато именно този процес на обновяване на нашия ум се случва в живота ни. Защо това е толкова важно? Ами защото аз мога да ви проповядвам някаква много силна проповед. Примерно, да говоря за това, че трябва да бъдем честни. И да ви кажа, защо трябва да бъдем честни. И да ви казвам, трябва да сме честни и трябва да живеем живот на честност. И да ви давам различни иллюстрации и различни примери. И след това всички ще излезем и ще си кажем, трябва да сме по-честни и трябва да живеем живота си по-честно. Мога да ви проповядвам, примерно, проповед за похота. И, и да бъдем изобличени от словото. И, и да бъдем много мотивирани. И мога да избера всякакъв различен грях или борба с която се борим всеки ден и да проповядвам за това и да се надъхаме и всички. Да излезем от тук и да кажем, о, да, трябва да сме по-добри, и трябва да сме по честни и трябва да сме по-святи, но ще излезем от тук и пак няма да успеем, защото нямаме достатъчната воля да се променим. Това е истината. Но това, което ще говорим тази вечер, всеки човек може да го направи. Ти можеш да го направиш. И за това Бог не ни е натоварил с нещо, което не можем да направим. Не, не, не. Той е казва, искаш ли промяната? Ако искаш тогава работи с мен и начина по който работиш с мен, е като започнеш да обновяваш ума си. Започнеш да обновяваш ума си с истината и след време тази истина ще видиш как е променила твоя живот. Така че това е нещо, което може да направим. Ние можем и от нас зависи да обновяваме ума си и да избираме с какво да пълним нашия ум. Нали така? Така че това е нещо, което можеш да направиш. Да, не можеш със не можеш собствени сили да се промениш, но ти можеш да избереш какво ще храниш ума си. И тази вечер, този лист с списък от стихове, който съм ви дал, е вашия арсенал, вашето въоръжение, вашите патрони, наистина. И ще разгледаме конкретни теми, с които, в които много от нас се борят, и ще видим какво ни казва Божието Слово за тези различни. И накрая ще ви насърча от този списък, като за начало да си изберете два стиха. Които да сложите в колата, да си ги сложите на хладилника. И да започнете да ги запаметявате, да обновявате ума си с тях. И да се противопоставяте с тези стихове на лъжите, които идват в живота ви. Защо? Защото спомняте ли си, че предния път, когато говорихме за изграждането на нашия характер. Видяхме, че това е бил начина. По който Исус се е справил, нали? Когато изкушенията са идвали срещу Исус, той е казвал, писано е. Дяволът е изпращал лъжи срещу неговия живот и всъщност всички изкушения са такива лъжи. Лъжи, на които, ако ти повярваш, ти ще се хванеш в капана на дявола. И начина да се справим с тези лъжи, с тези изкушения, не са като, о, сега ще се опитам много и сега много ще се моля. Не, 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 не. С всеки един от тези случаи Исус казва, Писано е. Така че това, което държиш в ръцете си тази вечер, е твоето писано е. Разбира се, това не е изчерпателен списък, но това е като за начало, което да ти помогне да започнеш. Така че готови ли сте да преминем през тези стихове? И да, да погледнем какво ни казва Божието Слово за тези теми. Окей, нека да започнем от първата тема, а именно мисловна, мисловния живот. Знаете ли каква е лъжата, на която вярваме често, когато става въпрос за нашите мисли? Лъжата, на която вярваме е, че ние не можем да контролираме това, което мислим. И това е лъжа. И зад всяко изкушение, както казахме, стои лъжа. В Колусяни 3 глава 2 стих се казва, Мислете за нещата, които са горе, а не за тези, които са на земята. Защото умряхте и живота ви е скрит заедно с Христос в Бог. Когато Христос, който е нашия живот, се яви, вие също ще се явите с Него в слава. И това са стихове, които те призовавам да запомниш на Исус. И следващия път, когато се движиш по улицата и видиш някое момиче да минава и знаеш, че не трябва да поглеждаш това момиче, вместо да се бориш, ако не трябва да я поглеждам, не трябва да я поглеждам. Не, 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 не. Взимаш този стих и казваш. Мисли за това, което е горе, а не за това, което е земно. Защото нашия живот е скрит в Господа. И докато си кажеш този стих, тя вече ще е заминала и няма да се вижда. Или вие дами, които се обича, обичате да се ядосвате на хората и някои супер много ви дразни. И нали знаете, като се ядосваме на някого, какво, правим? Започваме вътрешно да водим един разговор. И се представяме как ще му го кажем всичкото на него. И как водим разговора, в който му казваме всичко, в което той е сгрешил. И като водим този вътрешен разговор, в нас се надигате ни такива емоции на яд. И на аз ще му го върна и ще му кажа аз на него. Обаче трябва да имате в този момент вашето писано е. И когато се надигат такива мисли във вас, просто казвате писано е. Писано е. Мисли за това, което е горе. Мисли за това, което е в небето. Мисли за това, което Бог ти казва. А не за нещата, които земята иска да мислиш. Защото твое живот е скрит в Христос. Следващата тема. Последствия от греха. Знаете ли каква е лъжата, която често тук вярваме? Че няма последствия от греха. О, мога да направя това малко гряхче и, и няма да има последствия. Но това е лъжа. Ето какво ни казва Божието Слово за греха в Яков 1 глава 15-16 стих. После желанието, и тук се говори за погрешните желания, желанието зачева и ражда грях. А греха, когато се развие напълно, ражда смърт. Не се заблуждавайте, скъпи братя и сестри. И, и този стих трябва да е на върха на езика ни. Защото всеки ден ние се сблъскваме с изкушения да направим грешното, грешното решение. Да вземем грешното решение. Всеки ден сме изкушени да направим някакъв грях. И знаете ли какво казва Библията за греха? Библията казва, че всеки път, когато има грях, има и смърт. Всеки път, когато има грях, има и смърт. Някои грехове носят смърт в брака ти. Други грехове носят смърт в сърцето на неща, които има в Твоето дете. Някои грехове убиват взаимоотношения и разрушават взаимоотношения, точно поради греха. Някои разрушават финансовото ти състояние, защото точно това прави греха. Той носи смърт. Някои грехове разрушават Твоята репутация. Но винаги, когато има грях, има някакъв, някакъв вид смърт. И може да не е мегновенна, може да е незабележима, но греха винаги действа като отрова, която убива. И греховете са допринесли за умъртваване на много взаимоотношения, за смърт на нашето самоуважение, ако щете, за смърт на нашите способности дори да общуваме нормално с други хора. Защо? Защото точно това прави греха. И това е истина, че когато сме изкушавани, да направим греха, ние си мислим, че, о, ма, нищо няма да се случи. Никой няма да разбере. Но, приятели, това е лъжа. И ние се подлъгваме. И точно за това тези стихове са много важни. И ние трябва да сме пълни с истината. И да знаем, че винаги, когато има грях в живота ни, има последствия. И това последствие се нарича смърт. Другата област, областта на честността, Имаш ли проблем с честността? Не, не дигай ръка, Но ако имаш проблем с честността, ето е причината, поради която е нужно да си честен. В Колусяни 3 глава 9 стих се казва Не се лъжете един друг, защото сте отхвърлили от себе си старата същност и нейните дела. Тоест, когато повярваш в Исус Христос, това е нещо невероятно. Той ти дава нова природа. Той ти дава нова същност. Това е както представи си цял живот си ходил с едни мърлеви, дрипави, мръсни дрехи и отиваш при някой и той те изкъпва целия и ти дава чисто нови маркови дрехи. Нали? И за старите си дрехи ти си хорил къде ли не, въргалил си се в локвите и си влизал в казаните и те са миришели и те са били изцапани, обаче сега отиваш и, и в един миг ти ставаш чист, ти имаш нови дрехи и сега ти се казва, сега вече не ходи в казаните. Не ходи в локвите, защото ти имаш чиста дреха. Ти имаш чиста, друга природа. Той вече живее според идентичността си. Бог ти е дал идентичност. И тази идентичност е праведност. Не защото си безгрешен, а защото Той, когато се покаеш, когато се молиш тая молитва и му казваш, Господи, прости греховете ми. Искам да те последвам. В духовния свят се случва това чудо. Библията казва, че ние ставаме ново създание. Да, ти си, може би се чувстваш същия човек, но в, но в теб е събудена, създадена, възкресена една нова природа, наречена Божествен човек. И този Божествен човек е праведност. И тогава нашите мисли, нашите желания трябва да наваксат. И да започна да живее според тази нова идентичност. И точно това ни казва апостол Павел, че ние сме отхвърлили старата същност и нейните дела, и точно за това не трябва да живеем според тях. И в 10 продължава: И сте сложили новата същност, която непрекъснато се обновява, ето това за което говорим, която непрекъснато се обновява по образа на своя Създател до пълното познаване на Бог. Знаете ли защо лъжим? Ние лъжим, защото вярваме една лъжа. И лъжата, която вярваме е, че ако лъжим, ние ще изглеждаме по-добри. Че ако лъжим, ще постигнем нещо, което искаме. Че ако си позволяваме да лъжим, ще постигнем нещо, което си мечтаем. Но всъщност, знаете ли какво казва Бог? Той казва, не, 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 всичко това е лъжа. Всъщност, когато ти лъжеш, ти работиш директно срещу Божията воля в твоя живот. Това е различна перспектива, нали? Тоест, всички знаем, че Бог ни обича. Всички знаем, че Бог има прекрасна воля за нашия живот. И всъщност това е една от най-големите молитви, с които се молим. Господи, искам Твоя живот, в, искам Твоята воля в моя живот, нали така? Всеки от нас иска Божията воля в своя живот, нали така? Амин. Обаче всеки път, когато излъжа, аз саботирам Божията воля в живота си. Аз работя срещу моето добро. Всеки път, когато излъжа, аз заставам в директна, директно против Божията воля в моя живот. И това е против твой интерес. Може би си кажеш, хм, това не съм го мислил по такъв начин до сега. Да, защото когато познаеш истината, т.е. когато видиш нещата през Божиите очи, всичко се променя, нали? Следващата тема, простителност. Знаете ли защо не прощаваме? Не защото мислим, че не можем, а защото смятаме, че другите не заслужават. И си мислим, о, ако аз простя, значи ти давам право и ти пак да ме нараняваш. А ако аз те ти простя, ти позволявам да се измъкнеш безнаказано, нали? И си мислиш, че да простиш е все едно да кажеш, добре, няма, няма нищо, нищо не си ми направил. Но това не е така, това е лъжа. Или не искаме да простим на хората, защото искаме да ги накажем. Искаме да въздадем справедливост. Обаче вижте какво ни се казва в Ефисяни 4 глава 32 стих, защото това мислене е разрушително. Апостол Павел ни казва: Бъдете благи един към друг, милостиви, прощавайте си един на друг, също както и Бог в Христос е простил на вас. Знаете ли защо трябва да прощаваме? Защото на нас не е простено. Ти трябва да простиш, не защото другия го заслужава, а защото ти не заслужаваше Бог да ти прости и той го направи. И това е нашата мотивация да простим. В следващата глава, пета на Ефесяни, се казва, първи стих. И така, бъдете подръжатели на Бог като възлюбени деца. С други думи, следите ли логиката? Ти се греши, ти не заслужаваше да ти се прости, обаче Бог ти прости. И сега бъди като Бог. Ако Бог ти е простил без да се заслужавал, и ако искаш ти да бъдеш като Бог, означава, че ти трябва да простиш на тези, които не заслужават. А нека ти кажа нещо интересно, което съм сигурен, че никога не си се сещал. Всеки път, когато ти се наложи да простиш на някой, всъщност той не заслужава. Така че ако очакваш човек да заслужи прошката си, това време просто няма никога да дойде. Никой не заслужава да му простят. И ние не прощаваме, защото, о, ти го заслужаваш. Не, ние заслужаваме, защото на... ние прощаваме, защото на нас ни е било простено. И затова апостол Павел казва: И така, бъдете подражатели на Бог, като възлюбени деца. И живейте в любов, както и Христос ни обикна и предаде себе си за нас. Ако имам проблем с това да прощавам на, ня... на някой, съм много ядосан и, и, и си припомням всички лъжи и, и всички неща, които ми е направил, всъщност аз съм повярвал на тази лъжа. Аз съм повярвал на една лъжа. Ти можеш да простиш, защото на теб ти е простено. И всеки път, когато започнеш да мислиш за злените и, и си представяш всичко, което той ти е направил, всичко, което той ти е казал и си представяш как ти обаче ще му го върнеш и ти ще му натриеш носа, ти имаш нужда от тези стихове. Ти имаш нужда от тези стихове на върха на езика. Да си толкова пълен с тези стихове, че всеки път, когато се изправиш пред ситуацията, в която трябва да простиш, той стих дълностата ти. Той да излиза, без, без да го търсиш дори, той да излиза и, и, да си казваш, прощавайте си един на друг, както Бог прости на вас. Аз трябва да му простя, както Бог прости на мен. Амин? Следващата тема – гордост. Тук също ние вярваме на една лъжа. Защо, съм, защо се, се гордеем понякога? Защото вярваме на лъжата, че ние сме нещо. Ние сме нещо. И другите също са нещо, но не са така нещо, както ние сме нещо. Ние сме по-голямо нещо от другите хора. И те стават, нали? но не са така, както мен. Аз съм така, класа над тях. Аз съм голяма работа. Нали? Това беше моя идея. Знаете ли, че аз се сетих за него? Знаете ли, че аз го открих това нещо? Знаете ли, че на мен се дължи заслугата за това нещо? И започваме да изтъкваме постиженията си и се опитваме да покажем на другите колко сме повече от тях. Знаете ли обаче още какво се случва, когато сме горди? Когато сме горди, ние винаги изпитваме необходимостта да покажем на другите хора, че сме повече от тях. И точно поради това, когато сгрешим, ние не си признаваме грешката. Защото когато си горд и сгрешиш, ти си мислиш, о, аз, ако си призная грешката, веднага това означава, че съм по-низко от тях. И просто гордостта те кара да поглеждаш на целия живот като едно състезание, кой къде е в стълбицата. И гордостта е голям капан. И тогава започваме да се защитаваме, започваме да се опитваме да покриваме и да скриваме грешките си. Знаете ли кое е най-гадното? Че ефекта на греха е точно такъв в живота ни. Когато съгрешим в едно, то ни повлича да съгрешим и с друго. Когато, когато сме горди, тогава сме склонни да не признаваме истината. Тогава сме склонни да нараним другите, за да не ни покажат, че сме сгрешили. Тогава сме склонни да лъжим за това, което се е изключило, за да не разберат хората, че сме сгрешили. Защо? Защото единият грях те повлича към второто, към третото, към четвъртото. И ти затъваш все по-дълбоко и по-дълбоко. Но вижте този стих, който а, се намира в Еремия 9 глава 23 стих. Така казва Господ. Мъдрия да не се хвали с мъдростта си. И силния да не се хвали с силата си. Богатия да не се хвали с богатството си. А който се хвали, нека се хвали с това, че разбира и познава мен, че аз съм Господ, който върша милост, правосъдие и правда на земята, понеже в това имам благоволение, заявява Господ. И всъщност, ако имаш проблем с това да заявиш и да признаеш, че си изгрешил, означава, че имаш проблем с гордостта. И точно за това ти е нужно ето, ето тези стихове, с които можеш да кажеш писано е, писано е. В момента в който се отвориш устата и се опитваш да се прикриеш, да се защитиш и да нападнеш другия, за да не види той грешката ти. Това е момента в който имаш нужда от твоето писано е. И да избереш не да се хвалиш това, което си ти, но ако имаш причина да се гордееш, това е, че познаваш самия Бог и Той живее вътре в тебе. Другата тема е промяна. Ето е лъжата, която често вярваме тук. Аз не мога да се променя. Аз не мога да се променя. Знаете ли защо мислим така? Ми, защото често вярваме на лъжата. Баща ми беше такъв. Дядо му беше такъв. Неговия баща беше такъв. И аз съм си такъв. Аз не мога да се променя. Даже вярваш, че първият човек Адам е бил такъв. И си казваш, аз не мога да се променя. Нали? Хората са такива, мъжете са такива. Римляни обаче 12 глава 2 стих ни казва. И не бъдете повече ръководени от критериите на този свят. Друг превод казва. И не бъдете вече ръководени от моделите на този свят. Знаеш ли, че твоето духовно наследство идва точно от моделите, които си възприел? И ако ти си възприел моделите на твоето потомство, на този свят, ти си роб на тях. Обаче Божието Слово ти казва тук, не, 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 не. Не възприемай за твое духовно наследство моделите на този свят. Не възприемай за твое духовно наследство критериите на този свят. А се променяйте, като непрекъснато обновявате умовете си, за да сте способни да разпознавате какво желая Бог и какво е добро, угодно на Него и съвършено. Той всеки път, когато си изкушен да мислиш тези лъжи, аз не мога да се променя, аз не мога да избягам от това, което съм. Трябва да вземеш тези стихове и да, да кажеш, не, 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 не. Аз повече няма да се ръководя от моделите на този свят. Аз няма да оставям критериите на този свят да определят моят живот. Но аз ще обновявам моят ум. Аз ще обновявам моят ум. Аз ще променям мислите, които влизат в мен. Ще филтрирам и ще преценявам кои мисли да позволявам да влязат в мен, защото искам да позная Божията воля за живота си. Искам да знам кое е добро за мен. Разбирате ли колко е важно словото да го, да го вкарме в нас и то да бъде на езика ни? Разбирате ли колко е важно да имаме тези муниции в нас, с които да се борим в тези случаи? А не да си кажем, да бе да, като дойде изкушението или някой като заговори за изкушение да каже да бе да, там Дани проповядаше една много хубава проповед за изкушенията, за промяната. Аз съм слушал такава проповед. Това няма да ти помогне. Точно за това ти го поставяме това в ръцете, за да го имаш. Използвай го. Следващата тема е гняв и отмъщение. Тук лъжата е почти същата, както при прошката. И това е, че трябва да съм гневен, трябва да си отмъстя, защото те го заслужават. Те ми направиха това така, че те си заслужават моя гняв. Аз трябва да им върна. Няма да им простя. И в повечето случаи, знаете ли, че а, много от проблемите в браковете всъщност са свързани с гняв. Някой е ядосан на някого и смята, че той го заслужава. И това после го пренася в брашните си взаимоотношения. И затова ние. Когато съветваме млади хора, им казваме: Ако видите, че някой се бори с гняв, това не е подходящ партньор за вас. Защото той ще пренесе този гняв във вашите взаимоотношения и ще стане ад във вашето семейство. Защото в повечето случаи проблемите, които имат брачните двойки, не са брачни проблеми. А са проблеми на индивида, които те са имали и те просто са занесли в техния брак. И когато ти си носиш такива проблеми, и твой брачен партньор си носи такива проблеми, и застанете на брашния ултар и си кажете да, вие се жените и вашите проблеми се женят. И познайте какво става. Експлозия, точно така. И точно за това е важно ние да обърнем внимание на това, което се случва в нас. И много от браковите се разпадат не поради брашни проблеми, а поради неразрешени лични проблеми в хората. И някои мъже имат нужда да да, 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 да научат този стих, който сега ще прочетем на Изус, именно когато става въпрос за гнева. В Яков 1 глава 19 стих се казва и така. Възлюбени мои братя, нека всеки човек да бъде бърз да слуша, бавен да говори и бавен да се гневи. Ей, това е стих, който постоянно повтаряме в нашия дом с децата. Бъди бърз да слушаш, бавен да говориш и бавен да се гневиш. Защото не знам какво се случва във вашите домове, сигурно при вас никога не е така. Но когато при нас се нажижи ситуацията, всеки, както нашите трима деца не могат да говорят, нали? Всеки бърза, той не, той не слуша какво му казваш, той само чака милисекундата от паза, за да може той да тръгне да си каже това, което има. И той да каже как другия не прав. И той да чак, чак, аз да кажа, аз да кажа, аз, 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 аз. Не, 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 не. Бъди бърз да слушаш, бавен да говориш, бавен да се гневиш и като... Ама той ми направи... Не не, не, не. не, не, бъди бърз да слушаш, бавен да говориш и бавен да се гневиш. И айде пак, бъди бърз да слушаш, а, бавен да говориш, бавен да се гневиш. Защо? Защото човешкият гняв не върши Божията правда. Мъже, разбирате ли, че човешкият гняв не върши Божията воля? Разбирате ли, че Бог има воля за вашето семейство? И според този стих, винаги, когато се разгневяваме, ние работим срещу Божията воля за нашето семейство. Може да си казваш, ама ти не разбираш какво ми е семейството? Окей, може би не разбирам. Сигурно не разбирам. Те може да са много виновни, може да са много съгрешили. Но ти трябва да знаеш истината и това е, че твой човешки гняв не работи за Божията воля, а работи против Божията воля в твоето семейство. Друга тема, говорене. Ето още една лъжа, на която вярваме. Не мога да се контролирам. Не мога да контролирам това, което говоря. Когато тя започна да ми говори, просто не мога да не то ми избухва отвътре и аз не мога да го спра. Когато децата ми направят, ей, какво си, просто не мога. В един момент просто ми избухва и, и думите започват без дори аз, дали, не мога. Или когато той влезе в къщата, просто ми се повдига от всяката и почвам, да говоря и по съжалявам за това, което съм казал. Обаче ти вярваш на една лъжа, че не може да контролираш думите си. И ето твоя стих, ето твоето писано е в тези моменти. Ефисяни 4 глава 29 стих. Никаква гнила дума да не излиза от устните ви, а само това, от което хората се нуждаят, което е добро за духовното им изграждане, така че да помага на онези, които ви слушат. Искаш ли стандарт за това какво да казваш? Ето го стандарта. Говори само това, от което хората се нуждаят, което е добро за духовното им изграждане, така че да помага на онези, които ви слушат. Само си представете едно семейство с такъв стандарт на говорене. Само си представете семейство, в което не излиза гнила дума. Само си представете работодател, който говори по този начин. Само си представете работник, който говори по този начин. Представете си организация, която има такъв стандарт на говорене. Представете си църква, която има такъв стандарт на говорене. Така че, ако имаш проблеми с прибързано, разрушително говорене, този стих винаги трябва да е на езикът и в такива моменти това, което излиза от тебе да не бъде думи на смърт, а да бъде. Няма да позволя на никаква гнила дума да излезе от устата ми. Няма да позволя на никаква гнила дума да излезе от устата ми, а само това, от което хората имат нужда, което ще допринесе за тяхното духовно изграждане, което ще им помогне. Това трябва да е твоето писано е. Следваща тема егоизъм. Помага ли ви това? Помощно ли е за някого? Окей? Okay егоизъм. Лъжата тук е следната. Моите неща са по-важни от тези на другите. Моите неща са по-важни от тези на другите. Сега, скъпа, знам, че твоите неща нали, са, са, всичко, което правиш е важно, но виж, моите неща са по-важни от твоите. Прибираш се вкъщи и децата ти искат да говорят нещо с теб и ти ми кажеш, а, не чакай сега, чакай, тати има по-важни неща. Знам, че вашите са важно, но моето е по-важно. Нали? Обаче, филипяни, втора глава, трети стих, вижте какво ни казва. Не вършете нищо от егоистични амбиции и празно високомерие, а със смирение гледайте на другите като на по-добри от вас. С други думи, съвсем практично, знаете ли какво означава това? Това означава да си помислиш за някой човек, който считаш много по-важен от теб. Представи си този човек. Представи си в момента как изглежда този човек. Представи си лицето на този човек. И сега взими това лице и го постави на всеки един човек в твоето семейство. И така се отнася и към него. Помисли се за човека, който най-много уважава, за този, който считаш по-високо от себе си, както би се отнасял към него, така се отнася и към всеки човек в твоето семейство. И по този начин ще разчупиш егоизма в твоя живот. Като считаш другите за по-важни от себе си. Ако примерно тази вечер президента дойде в твой или в моя дом, знаете ли какво ще стане? Програмата ще се промени. Защо? Защото го считаме за твърде важен. Считаме го за толкова важен, че дори ще оставим нашите неща на страни за известно време, за да обърнем внимание и да почетем неговата програма. Какво ще стане, ако така започнем да се отнасяме към брашните си партньори? Какво ще стане, ако така започнем да се отнасяме към децата си, какво ще стане, ако като деца започнем така да се отнасяме към родителите си? Приятели, тези истини са живото променещи. И могат изцяло да променят атмосферата в нашия дом. Това не означава, че твоите неща не са важни. Те са важни. Но това означава да се отнасяш с другите, така сякаш техните неща са по-важни. И сега си представете, какво би станало, ако в едно семейство всеки се отнася към другия по този начин? Вау! Четвърти стих продължава. И нека всеки се грижи не само за нещата, които засягат лично него, а и за онези, които засягат останалите. Какво би станало, ако това се превърне в начин на живот за всеки един от нас? Следваща тема – материализъм. Тук лъжата е следната. Само да имам еди какво си. Само да получа еди какво си. Само да имам тези придобивки. Тогава ще имам мир. Тогава ще съм доволен. Но, приятели, това е лъжа. Защото няма такова нещо като само да. И ето една силна молитва, с която може да се молим. Ето един, един силен стих, с който може да се молим. Причи 300 глава, 8 стих. Отдалечи от мен суета и лъжливи думи. Не ми давай нито бедност, нито богатство. Храни ме с насъщния хляб. И, и ние живеем в това общество, което мисли точно така. Само да, само да. И е много лесно да станем роби на това само да. И, и силата и истината за този стих е следната. Господи, дай ми само това, с което мож, мога да се справя. Дай ми само това, с което мога да се справя. И в девете стих се продължава. За да не се преситя и да се отрека от Теб, и да кажа, кой е Господ, нито да обеднея и да открадна, и да оскверня името на своя Бог. Това е, това е много силно. Какво би станало, ако всеки ден се молим по този начин? И да кажем, Господи, не искам да имам толкова изобилие в живота си, че това да ме разсея от Теб. И всъщност ние познаваме такива хора. Познаваме хора, които в момента, в който са били благословени, това благословение ги е разсеяло от Бог. Дори познаваме хора, които, когато им е бил труден живота, са били тук редовни на църква, но когато живота им е станал благословен, сега вече не са на църква. Нали? И хайде да бъдем честни. Ние също знаем, че имаме в живота си такива неща, които понякога ни разсейват от Бог. Които понякога ни разсейват от Неговата църква. От призива, който Той има в живота ни. Така че трябва да се молим по този начин. Господи, дай ми толкова, сколкото мога да се справям. Нито повече, нито по-малко. И ако тази молитва те плаши, това е сигнал, че не си си предал живота на Исус. Защото повечето хора се молят с Господи, ето плановете ми. Ето какво искам да, бл да, да благословиш живота ми. И ако няма да го благословиш, остави ме на мира. Ако няма да го благословиш, чао, аз ще се оправя по своя начин, но ако имам нужда от тебе, ще ти се обадя. Обаче така не става. Много силна молитва е да се молиш, Господи благослови ме столква, сколкото мога да се справя. Следваща тема, власти и авторитети. Лъжата, която тук много често си казваме е, ако не съм съгласен с дадено правило, не съм длъжен да го спазвам. <съща> Добре, в България. Ако не съм съгласен с даден закон или правило, не съм длъжен да го спазвам. Особено когато се наложи да спазваме нелогични на закони, нали? Имаме склонността да го мислим. Или ако не харесвам човека, който го е създал, този закон или това правило, не е нужно да го спазвам. Ако това правило ми пречи, не съм длъжен да го спазвам. Има хора, които са в затвора в момента поради такова мислене. В Римляни 13 глава първи стих се казва Всеки човек да се подчинява на властите, които са над него, защото няма власт, която да не е от Бог и колкото власти има, те са определени от Бог. Затова който се съпротивлява на властта, се съпротивлява на Божията наредба. А който, се съпротивляват, а, а който се съпротивляват, ще навлекат осъждане на себе си. Тоест, знаете ли защо трябва да спазваме законите? Защото това е Божия наредба. Защото Бог го казва. Защото Бог стои над закона. И знаете ли кое е друго интересно? Човека, който го пише, е апостол Павел който живее под римско робство. Нали? И християните са питали, може би, добре, трябва ли да се подчиняваме на тия глупави римляни, които само ни тормозят? И Павел просто им е отговорил, вижте какво, Бог е в контрол. Бог е в контрол. И щом това е властта, вие трябва да се покорявате на законите, разбира се, до момента, в който тези закони не ви кажат да правите нещо срещу Бог. Но ние като вярващи трябва да се подчиняваме на закона. Тоест, когато се подчиняваме на закона, ние се подчиняваме на Бог. И знаете ли какво се е случило в последствие? В последствие християнството завладява Рим. Защо? Защото Бог е знал какво прави. Бог е знаел какво казва. Следваща тема взаимоотношения. И всеки родител трябва да научи детето си на този стих. При 14 глава 20 стих. Който ходи с мъдрите ще бъде мъдър, а другаря на безумните ще стане лош. Тинейджери, научете този стих. Който ходи с мъдрите ще стане мъдър, а другаря на безумните ще стане лош. Друг превод казва, ще пострада лошо. Причината, поради която много, много от вас страдате в взаимоотношенията си, е защото си мислите, абе мога да се справям. Знам, че тези хора не са подходящи за мен, но аз няма да се поддам на лошото влияние на компанията. Те няма да ми повлияят. И знаете ли какво ти казва Бог? Бог ти казва, вярваш на лъжа. Ти грешиш. Защото хората, с които се заобикаляш, ще определят качеството на твоя живот и посоката на твоя живот. Хората, с които се заобикаляш, ще определят качеството на твоя живот и посоката на твоя живот. Разбираш ли защо е толкова вя... важно да имаш вярващи приятели? Защото тези, с които се заобикаля, те ще влияят в твоя живот. И ако искаш да знаеш как ще изглежда твоето бъдеще, погледни с кои хора най-много прекарваш време сега. Това ще ти покаже какво бъдеще те очаква. Ако искаш различно бъдеще, означава, че трябва да смениш твоя кръг на влияние. И трябва да смениш хората, които ти влияят. Защото Божието Слово ти казва, че ако ходиш с мъдрите, ще станеш мъдър. А ако се събираш с лоша компания, неблагоразумни хора ще пострадаш много зле. И ние трябва да имаме тази истина в себе си, когато взимаме решения за взаимоотношенията си. И Библията е пълна с такива съкровища, стихове, които говорим сега. И, и това, което трябва да направим сега, е да видим кои са областите, в които най-много се борим. И да изровим истините от Библията за това, какво говори Бог за тази област от моя живот. И да научим тези стихове на Исус. И да ги изговаряме отново и отново и отново, за да могат те да оживеят в нас и да обновят ума ни. И правейки това, Бог ще произвежда промяната, която искаме в живота ни. Така че, накрая искам да ви предложа четири неща, които да правите с тези стихове. Не е достатъчно само да ги научите на Исус. На първо място, да, научете ги на изуст, но и научи се да говориш истината. Научи ги на изуст и се научи да говориш истината. Тоест, когато научиш тези стихове на изуст и дойде момента на изкушението, изговаряй ги на глас. Говори истината. Примерно, мъжа вижда момичето и е изкушен да се захвасне по нея. Трябва веднага да го изговориш на глас. Трябва да мисля за нещата, които са горе, а не за земните. Защото Мой живот е скрит в Христос. Когато си, когато си изкушен да бъдеш гневен и да нараниш някого и да имаш тези мисли на Той какво ти е направил, тя какво ти е казала, избирам да мисля за нещата, които са горе. Да мисля за небесните неща. Да мисля за нещата, които са в Божието сърце, а не за земните. Защото Мой живот е скрит в Христос. Има и други стихове за мисловния живот, може да ги изнамерите от Божието Слово. Или когато си в разгорещен разговор и, и ти идва да избухнеш и да кажеш обидни думи, веднага да си толкова пълен с това Слово, че първото нещо, което да излезе от устата ти и от мислите те е, никаква гнила дума да не излиза от устата ви. а само онова, което хората се нуждаят да чуят, което е добро за тях, което е добро за тяхното изграждане и помага на тези, които ви слушат. И не мога да обясня точно как се случва, но когато правиш това нещо, силно се случва в живота ти. Така че не само научи го на Исус, но говори истината. Второто нещо, направи го лично. Тоест, когато го казваш, слагай себе си в този стих. Тоест, аз искам да ходя с мъдрите и да стана мъдър. Тоест, никаква гнила дума да не излиза от моята уста. Направи го лично, служи себе си в тези стихове. На трето място, научи се да се молиш с тези стихове. Когато се молиш с тези стихове, казвай, Господи, помогни ми днес да ходя с мъдрите и да стана мъдър. Господи, помогни ми днес никаква гнила дума да не излиза от устата ми, а само това, което е помощно за хората, само това, което ще им помогне да израснат духовно. И особено ако си родител, едно от най-мощните неща, които може да правиш, е да се молиш с Божието Слово за твоите деца. Господи, моля се през днешния ден моите деца да ходят с мъдрите. Господи, моля те през днешния ден никаква гнила дума да не излиза от устата им. И нека те да те чуват, че се молиш с това. Това обновява техния ум. Или вземи първи псалом, един от любимите ми псаломи, първи псалом, който казва, блаженни са у нези, които ходят в пътя на, а, не ходят в пътя на нечестивите, а ходят в пътя на Господа. И служи твоите деца и, и, и се моли, Господи, Моите деца са блажени и аз изповядам, че те няма да ходят в пътя на нечестивите. И в пътя на грешните няма да стоят. Но ще не се наслаждават в закон на Господа. Господи, моля те да обичат Твоето Слово. Нека да се наслаждават да живеят според Твоето Слово. Направи ги като дървета посадени при потоци води, които да дават плода си на времето си. Това е изключително силен начин да се молиш за Твоите деца и ще видиш невероятни плодове в техния живот. И особено, родители, особено бащи. Бащи, не може да си представите. Думите на родителите тежат много. Думите на една майка тежат 100 кг, нали? Каквото и да означава това в живота на детето. Думите на бащата тежат 500 кг. Не знам защо, но е така. И ако не правите това, ако... искам да бъда много честен с вас, но докато са децата ви при вас, правете това. Защото после, когато станат на 16, на 18 и вие не сте го правили докато са били деца и сте пропуснали това и въпреки, че слушате тази проповед, се връщате и после не го правите и вашите деца стават тинейджери и после идвате и ни казвате какво да направя, защото той прави еди какво си и какво да направим, за да спасим еди кой си. И аз се попитам, а моли ли се с Божието Слово за твоето дете? Чува ли те то да се молиш с Божието Слово върху, върху живота му? И тогава вашето оправдание ще звучат толкова нелепо. Но аз не мога да помня стихове на изуст. Наистина ли? Наистина ли? Защото живота ни е на кантара. Децата ни са на кантара. И номер 4. Разсъждавай на тези истини. Разсъждавай над истината. Докато отиваш на работа, мисли за тези стихове. Преди да заспиш, Говорете си като брашни партньори за тези стихове. Или ако не си женен, имай партньор с който да се чувате и да коментирате тези стихове. Какво Бог ти е говорил чрез него, какво ти е направило впечатление. И те насърчавам, избери си от този целият списък, избери си два стиха като за начало. И ги запамети на изуст, Постави си ги на видни места, където да ги виждаш. И виждате ли колко лесно го е направил Бог? Бог не ти е казал, промени се. Бог ти е казал, обновявай се с моето слово. Вкарвай Моето Слово в себе си. И ако имаш проблем в някоя област, това е начина. Започни да търсиш какво казва Божието Слово за тази област. Започни да набираш, да намираш истината на Божието Слово за тази област от Твоя живот. И когато обновяваш ума си, тогава ще дойде промяната, защото Исус казва, ще познаете истината и тази истина ще ви направи свободни. Да, знам, че за това се изисква дисциплина. Изисква се време, обаче резултатите си струват, нали? Нека затворим очите си. Алилуя! Господи, направил се го толкова лесно за нас и наистина тая вечер ние нямаме извинение. И днес се молим това да стане навик в нашия живот и да видим такъв плод, че да бъдем вдъхновени от резултатите и никога да не се отказваме да обновяваме умовете си, за да може Ти да промениш нас. Господи, особено тази вечер се моля за всички родители, особено за бащите, които се чувстваме малко изобличени. Молим Те да вземеш това чувство на вина и да го Замениш с, с едно непримиримо чувство на това колко много зависи от нас и че ние можем да променим нещата. И да започнем като бащи да моделираме тези модели за децата си, които ще създадете едни дълбоки корени в живота им. Господи, моля се и за тези, които не са имали шанса да чуят това на време. Моля се да го направят, ако трябва за техните внуци. Боже, молим се тази вечер да ни помогнеш. Да знаем какво да направим с това, което чухме. И Господи, ние се молим за плодове в живота ни. Ние се молим за промяна в живота ни. Ние се молим това Слово да оживява в нас. Ние се молим, Господи, това Слово да ни променя. И Господи, ние изповядваме, че ще победим. Ние изповядваме, че ние ще победим. Защото, Господи, когато Те последваме, когато се хванем за Твоето Слово, няма нещо, което може да ни спре. Да, ще идват срещу нас изкушения, да, ще идват срещу нас атаки, да, врагът ще се опитва да ни спира, но Господи, ние, ако продължаваме да Те следваме, ако ние продължаваме да прегръщаме това Слово в живота Си, истината да оживява в нас, Господи, няма нещо, което може да ни спре. И Господ ти, ти говори тази вечер, и, и вярвам, че Той говори на хора тук, че независимо, независимо колко си изгрешил живота си, независимо колко си се провалил в живота си, независимо колко далеч се стигнал в грешките си, в провалите си. Бог ти говори, че ако тази вечер ти се хванеш за Неговите истини, Той ще, и Той е способен и Той ще промени твоя живот. И след година, след две, когато ти правиш това, ти ще се обърнеш назад и ще видиш, че си тотално различен човек. Ще се обърнеш и ще видиш, че си на място, на което дори не си си мечтал, че можеш да бъдеш. Ще видиш, че си на място, на което само си гледал към другите и си казвал, ех, аз да имах такъв живот. Но Бог може да ти освободи от кълта, Бог може да ти освободи от цялата мръсотия, в която си се въвлякал, Бог може да ти освободи от робствата, в които си влязал и Бог ти говори тази вечер, че ако ти се хванеш за Него, твой живот ще бъде променен. Да, това ще е процес, да, това няма да се случи веднага, да, това ще бъде трудно, да, това ще бъде предизвикателно, да, ще се проваляш понякога, но ако не се откажеш, искам да чуеш тази вечер, че Бог няма да се откаже от тебе, че Бог няма да се откаже от тебе, защото Той не е платил с кръвта си, за да се откаже от тебе. Но Той е платил с кръвта си, защото те обича и защото има живот в изобилие за тебе. Бог иска да бъдеш издигнат. Бог иска да бъдеш свободен. Бог иска да бъдеш чист. Бог иска да знаеш, че си ценен. И точно за това Той те призовава да го последваш, да се хванеш за Него, за да бъдеш благословен, за да имаш вечен живот. И ако ти го искаш тази вечер, просто се изправи, издигни ръцете си и кажи, Господи, аз го искам. Ако го искаш, просто се изправи на мястото си. издигни ръцете си и кажи, Господи, аз го искам. Господи, аз го приемам. Кажи, Боже, аз се посвещавам. Господи, аз те следвам. Искам Твоето благословение в живота си. Халелуи, Исус.